Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа едни много бързи и много здравословни бомбони. С много малко продукти, лесни продукти, без брашно, без захар. Сладостта ще дойде от формите. Тук съм си приготвила 40 грама обискостени форми. Ще има също малко кокос, малко чия семена и, разбира се, любимия ми протеин, който вътре е с водораст, с храносмилателни ензими, натурален растителен протеин, който дава много сила и енергия, същевременно е с много малко калории. Аз почти съм си го изпила, защото си правя ежедневно с него шейкове, което ми замества едно хранене. С самия протеин едната доза е 70 калории само. Аз обаче си добавям сушени плодове или ядки, малко дигам дозата на калориите, но същевременно пък си добавям допълнително омеги и малко повече въглехидрати, за да добре да съм мисловно тук. И така, ще ви ги покажа. Много са бързички и ми стоят в хладилника всеки един момент, когато имам нужда от малко доза подкрепа със сладичко. Си взимам от хладилника бомбонче 2 и всичко е супер! Така, тук си имам един шейкър. Прибавям 50 мл вода, 40 грама сушени форми, на около горе-долу 10 грама чия. Да кажем, че е 10 грама. 10 грама, значи какво ще прибавим след това, но тук примерно ще сложим протеинчето. Аз ще ви го притегля. Ето, имам едно малко кантарче. Занулявам кантарчето. Мисля, че някъде около 10 грама ще е протеина, но ще го претеглим. Това е 7. 10 грама. Сега отивам на шейкъра. Касатура. Става много гъсто с шейка, значи ще прибавим още малко водичка, да кажем още 50 грама. Да, 50 грама е. Много гъстичко стана. Сега ще се взема един малко по-голям съд. Взимам си една шпатулка, за да обира всичката смес от протеинчето, формите и чията. Хубаво е всичко да влезне, защото са много ценни съставки. Много е малко количеството, но исках да ви покажа и с малко колко се получава. И затова малко ми е трудно да го убера, но ето. Ето какво се получи. Формите, протеина и чията. Прибавям кокоса. Кокоса е 100 грама. Разбъркам си го. Може да ми се прииска да си сложа малко ядки. Сега ще видим какво ще получи. Ако сместа е рядка, ще прибавим ядки, но мисля, че ще е точно сместа. Няма да има нужда от ядки. Малко с ръчичката така ще го умеса. И така, кокосови бомбони, натурални, с форми, чия и протеин. Здравословничко. Ето това се получи. Тесто, вкусно и диетично. Една чиния ще се взема.
и си оформим ние такива много манички топченца. Не е необходимо да са в нещо специално като форма. Значи мога да си ги оставя така натурални, а мога да си ги овалям също в допълнително в протеин. А също може да използвате и какао или пък някакви смелени ядки, да кажем, орех, кашу, сурово много добре отива на тези бомбончета. Ето така. Много бързо стават, много лесно. После кокоса поема още от течността вътре и стават по твърдички. Също чията също си пуска своите такива и желиращи агенти си има вътре, слепващи. И ето, за бързичко имам и едни прекрасни бомбонки. Може би ще се получат. Тук имаме 6, 7, 8. Тук още има за още 4, 5, 6. Значи средно 13-15 бомбона от тази доза ще излезнат. Няма да продължавам. Една чиника, ще сложим малко протеина вътре или направо е така в кутийката ще си ги пусна и ще ги оваля направо и в протеин и ще станат още по питателни и красиви. Ето вижте как се получават. Чудесно. Колкото и да изглеждат зелени и неприятни, обаче са много вкусни. Ето го. И сме готови. Мога да ги кажа, че са си веган, натурални трюфели с протеин. И така, по този начин си ги съхранявам в хладилника, в една кутийка, която няма въздух вътре да влиза при бомбоните и си имам страхотни диетични натурални бомбони. Това е, мили приятели, ето с малко съставки и вкусничко може да си подготвим домашни бомбони без захар, без брашно и с други продукти. Чао от мен! Издадах една малка тайничка от моя начин на здравословен живот, когато поискам обаче. Обичам да си хапвам и не здравословно, то си ми личи, но иначе гледам да вкарвам поне правилни фибри в тялото си, да имам храносмилателните ензими, да имам водораслите, а вътре са съчетани всички тези полезности. Има изключително много фибри, много малко въглехидрати и може да се използва с кокосово или обезмаслено мляко, когато правите шейк. Изобщо чудесно се! Чао, чао!